Детен кесли пред носом. Берете след него. На мантинелата ляв пет леко затваря. Берете. Десен пет кът. Венега след него ляв пет кът. Берете. Ляв шест. Берете. Ляв пет кът. 30-10-4 минус леко затваря вътре с фракция. 30. Ляв 4 плюс леко вътре. Ляв 3 дълъг плюс 50. Ляв 3 дълъг плюс 50. Десен 4 и веднага ляв 4 с внимание. И веднага ляв 4 с внимание. Ляв 3 с внимание 100. Ляв 3 четвърки 50. Ляв 3 четвърки 50. 10-20 10, 5 минус, 70, 10, 4 плюс с внимание, 4 плюс внимание, спираш за ляв 3 минус, възпадаш. Ирми! Дебели от на носот, не би дебели стават на чок, чеку сон юз! Солдор, чеку сон Ирми! Сад орт узун ортада кал! 30 sol 4.5-50 sağ 4 hızlı uzun hiç 30